И здравейте хора, аз съм Илиан Games BG и днес ще играем Майнкрафт. Както виждате, направих си честрум, къща по-скоро. Чакайте малко само. Така. Направих си честрум, сега ще ви го покажа. Чакайте, ето го. Тук ми е дървото, тук Iron мечовете, тук храната, тук това и тук броните. Направих си и за храна такива. Ето. Спаунче такова, нали, за крави и прасета, защото ми трябва храна. Аз без храна не мога. И ето, вижте колко много храна и... Да, храна. Какво да правим днес? Дърво, да. Аха, дай ми, да. Това ще отиде при храна. И да, 5 дърво. Какво го правим това 5 дърво? Ставаме го тук да е обработено. В другите няма нищо, защото съм само неща. И още не съм... Значи в един час ще има само вълна. Трябва да си взема храна. Да бягам. Ла. Елате ми, кравички, сега да ви разкажа играта. Чакайте сега да ви кажа Опа, умри. Добре. Умри. Малката кравичка ще оставим. Пърсенцата, махни се. Умри. Опа, без да искам, мами. Тупа. Айде храна. Тупа. Вчера в детската градина пушихме тревичката има. И направихме 4, 6. Вчера в детската градина пушихме тревичката 3. Овчек, сега какво правя? Аре, сколко? Уху! Да. Сега как ще се изкачва, ми е интерес. Да, лесно. Ето как.
знам какво да ги правя. Геронимо. Да, точно там паднаха. Остано! Чай да спусна зомбитата, аз съм си спуснал. Аре бе. Вчера в детската градина пушихме тревичка трима, на. Я имам ли нещо в печката? Само кол. Само кол. Сега 100% чай да си изкара меча. Зомбяга. Не. Да гледам само една зомбяга има. Бромби. Ей, Боб, какво става? Абе, казах ли ти на тебе да стоиш далеч от мене, бе? Казаха ли ти на тебе, бе? Казаха ли ти, бе? Вчера в детската градина пушихме тревичка трима, на. Това не знам как се случи. Какво стана тука, какво? Ама... Как стана, бе? Абе, това батякото, че преброите много ясно. Храна. Не. Още нещо навънка. Аз имам броня, де. Никой няма да ме намери тук. Сякаш игра на криеница с някой. Вчера в детската градина пушихме тревичка трима. Оле, тази песен ми се забила в главата. И чао хора, абонирайте се за канала ми. Пишете в коментарите още какви игри искате да играя. И да. Чао. Айде някой си ден.